Знаех, че е обграден от фенове, но не издържах. Набрах го отново. Ао, брат, обещавам, ще направя всичко за теб. Не мога ям, не мога спа, не мога да мисля вече. Вече ми писна глупости, брат. Добре, това ти е за последен път. Пак започнах да я чувам. Музиката на поезията му. Моят единствен щит срещу злото. Усетих как ръката ми омекват под тежестта на стиховете му, а кръвта ми закипява. Нищо друго нямаше значение. Вампир беше най-добрата книга на света и друга не можеше да угоди на поривите ни. На всеки читател влияеше различно. Симптомите бяха винаги остри, а зависимостта непреодолима. Окей, просто отивам, влизам през прозореца, взимам книгата и се махам. Теба, как не се сетих, че ще има охрана? Такова светило трябва да бъде пазено. Окей, ще опитам да го спечеля на моя страна. Въпреки, че много ми залютя на очите, реших да не казвам на поета. Той само щеше да се натъжи и да се разсе от писането си. Оттам нататък малко ми се сливат спомените. Хиените пак завиха главата ми, просейки си още един стих. Нямаше какво да губя, защото ако него нямах нищо. Нямах нищо. Плана генерално не беше лош, но поглеждайки назад, трябваше да погледна назад. Така съдбата ме превърна в Сизиф и ме срещна с най-начетения човек на света. Бат Симо, охранителя. От него научих, че свободата е състояние на духа. Състояние, което само една книга може да ти даде. Всеки ден той излизаше на върха на планината и започваше да ни чете. Очертанията на времепространството започваха да се кривят. Нито веригите, нито службата можеха да ни попречат да чуваме как вселената пее. Поезията на Васил Валери Витанов. Прави по-хубаво.